утре, ако времето е такова, тръгваме, да знаеш. Ще скачате ли? Не, ще качим нагоре. Ние. Като каним тоя, каним оня, да ти каже никой, то си имал работа, и накрая си ходим сами. Знаеш как ми се ходи обаче? Вземем си нещо за ядене. Предната седмица ходихме да търсим гъби. То сега ще има. Предната седмица нямаше. Аз днеска ще мина през Боровата гора. Знаеш ли му цвета? Ма те пък и трите еднакви, бе. Те... Значи, Гошо, едно такова съоръжение се поддържа само с дотации. Само не може да се издържа. Ти знаеш какво беше, когато завода беше тук, сега гледай кой е. Хората наистина са направили много работи на страни тук, обаче трябва някой да дава пари. Виждаш ли ги? Ма там ли са? Или не са те? Не.